Атомна бомба – най-мощното оръжие, създавано някога на Земята. Какви са последиците от него? Може ли да се оцелее след ситуация на атомна атака? Както се вижда, ударната вълна на една такава бомба е прекалено голяма и безопасният радиус е километри. Силата на вълната е смъртоносна. Оцеляването на повърхността в близост е невъзможно. Решението са бомбоубежища под земята. Бомбоубежищата са проектирани с точно тази цел, но в България не са в състояние да ни защитят. Те са изоставени и не се поддържат. Само 1/3 от тях се поддържат и са в готовност. Ще ви покажем някои от тях. В София има 9 галерийни скривалища, разположени в естествените хълмове в различни райони на града. Поддържаните от тях обаче са единици. Голяма част от входовете на други убежища са затворени с решетки или дори затрупани с инертни материали, тъй като много често в тях влизат кошари и наркомани. Едно от местата, които могат да спасят населението при извънредни обстоятелства, е Софийското метро, което побира около 20 000 души. Сега се отправяме към бункер в друг голям парк в София. Входът е 15-метрова кръгла шахта с криви метални стълби по стената. В дъното има малка трудно подвижна врата, през която се влиза в бункера. За разлика от други, това бомбоубежище има стари вентилационни машини, които естествено не работят. Вътрешността на бункера е в много лошо състояние, особено на някои места. По стените на много места има най-различни графити и надписи.
Сега се отправяме към един от най-големите бункери под столицата, именно този потет земляно. Порутина и смет е единствената гледка преди влизане в него. Той има десетки входове, водещи навътре към един и същ мрак. Поради високата температура от тръбите, през зимата се приютяват много бездомни, които след себе си оставят само боклуци. Този бункер се отличава с прави и дълги тунели, много входове от най-различни места, както и изключително лоши условия.